Здравейте хора, сега съм сам за секунди. Там е Оня, прави нещо, гледа там бебешки детски. Юникит. Сега хора ще реагираме на страшни видеа, да Какво се качва тука, бе? Какво става тука, бе? Хора, ще се видим когато всичко това се качи. Аре бе! Ей, сега идва. Хора, нищо не се качи, освен едно. И сега да преминем към самите клипове, които ще са страшни. Кое да е първото, хора? Страшни, важни, какво е? Да. Гледане, ето това е страшно. Не е страшно, да ти пусна. Той ще ги пусне. Да. Най-страшни видеа. Оф. Ето, гледай, Боби. Аре, почвай. Аре, Я първата. Това на Росни? И така, здравейте на всички. В днескашното видео ще ви разкажа за топ 5 най-страшните легенди за различни краища на света. Първата ни спирка е Шотландия. Представете си, че тъкмо сте се пребрали от работа, отпуснали сте се удобно на дивана с книга в ръка, пиете чай и се наслаждавате на спокойната вечер. Изведнъж някой чука на вратата. Не очаквате никого, но въпреки това ставате, за да проверите кой е. Пред вас стои малко момиченце. Докато я гледате, си припомняте нещо, което сте прочели преди няколко дни, а именно легендата за бялата смърт. Това е история за 6-годишно момиче, което мрезало живота толкова много, че е решило да изличи всяка следа от себе си. Тя унищожила всичките си вещи, а накрая извършила самоубийство. Само няколко дни по-късно всички членове на семейството й починали при странни обстоятелства. Легендата гласи, че когато научите за живота на момичето, духа му ще ви се яви вечер, ще почука на вратата, всяко почукване ще е по-силно, докато накрая не му отворите. Тогава ще ви убие, за да заличи всяка следа от себе си и да запази съществуването си в тайна. Номер 4. Пренасяме се в страната на изгряващото слънце. Някъде из уличките на модерните японски градове срещате красива жена с хирургическа маска на лицето. Гледката не ви изненадва, защото много хора в Япония носят маски, като са настинали. Тя ви спира и ви пита, красива ли съм? Ако отговорите с не, то тя ще извади огромни ножици и ще ви убие с тях. Ако пък кажете да, тя ще свали маската, за да разкрие обезобразеното си лице и ще зададе въпроса си отново. Отрицателен отговор от ваша страна отново би означава смърт, а положителен – разпорване на устата ви от ухо до ухо. Това е легендата за Кохисаке Онна, още позната като жената с разрязаната уста. Някои казват, че тя е била съпруга на самурай. Един ден му изневерила, а когато да е разкрил предателството й, я наказал, разрязвайки устата й с острия си меч. Въпреки, че на пръв поглед бягството на Кохисаке Онна изглежда невъзможно, се твърди, че ако отговорите с горе-долу или
и подхвърлите бомбони ще я разсеете достатъчно, за да успеете да се измъкнете. Номер 3. Нека останем в Азия още малко. Връщаме се назад във времето до феодална Япония, когато, за да се осигури стабилността на сградите, често в стените или в основите им са вграждани хора. Най-известната подобна легенда е за строежа на замъка Мацуе в префектурата Шимане. Строителството започва през 17 век, но се оказва проблемно. Стените се срутват неколкократно и това налага търсенето на човешка жертва. По това време се е провеждал фестивалът Бон. Стражите на замъка слезли в града и заловили най-красивата танцорка на фестивала. Убили я, а след това трупа й бил зазидан в стените. Строителството продължило без проблем. Замък е бил построен успешно, но винаги когато млада момиче танцувала в близост до него, стените му започвали да се тресат. Това наложило танцуването по улиците на Мацуе да бъде забранено. Звучи познато, нали? Вграждането е популярен мотив и в българския фолклор. Често се появява в поверия и народни песни. Вярва се, че духът на вградения ще защитава сградата, поради тази причина се търси най-трудолюбивия и силен човек, за да пренесе своите качества върху постройката. Не е било задължително вграждането на самия човек, често е била достатъчна неговата сянка. Твърди се обаче, че след като сянката бива вградена, притежателя и бавно започва да отслабва и умира скоро след това. Пренасяме се към номер 3 и от Япония отиваме в Колумбия. Представете си, че сте дете, започнало да се стъмва, но сте излезли въпреки предупреждението на родителите си. Изведнъж чуете женски плач. Опитвате се да разберете откъде идва, озъртате се, търсите, но без успех. Хлипането се усилва, започвате да чувате и женски глас, който тъжно оплаква някого. Обръщате се и насреща ви стои жена, облечена в бяло и плаче. Хаща ви здраво и ви води някъде много далеч. Има много легенди за Ла Ророна, но според най-популярната тя е убила децата си, защото съпруга й я е напуснал. Друга версия е, че децата й са били от извънбрачна връзка, но когато тя е пожелала да се ожени, обекта на желанието й не е искал чужди деца. Тя ги убива и никога не се примирява с това. И в двата случая родителите в Колумбия често използват тази легенда, за да попречат на децата си да излизат сами нощем. И вече дойде ред за история номер 1. Друга история, която е смущала спокойния сън на хиляди деца, е тази за Коко. Тя е версия на Торбалан, произлизаща от Португалия, но е също така разпространена и в испаноговорящите страни. Въпреки че няма конкретно описание на външния вид на Коко, се знае, че тялото му е безформено, животинско и вдъхва ужас. Това, което искрено плаши децата обаче, е не външния му вид, а действията му. Смята се, че той отвлича непослушните хлапета, води ги на място, от което няма връщане, или пък направо ги изяжда. Единственото спасение от него е послушанието. Така, това беше топ 5 най-страшните истории, които подбрах за вас. Ако вие знаете някаква страшна история или легенда, може да я споделите долу в коментарите. Също така да споделите коя от историите най-много ви хареса и да дадете предложение за следващото видео на каква тематика да бъде. Ето и другото видео. Но да. Не, гледали сме го. Това клипче е още едно и трябва да го спираме хора. Първото въобще не ме оплаши. Освен това за тъпия Коко. О не, да сме възпитани. Аз съм възпитан. Той е възпитан, да знаете. Възпитан е и то много. Най-възпитания на света. Престани. Виждам. Какво вижда? Престани. Аз съм по-възпитан от тебе. Звънене на мамо. Мама. Ето гледай. Здравейте, брати и сестри! Днешното видео ще е малко по-различно. Отиваме да търсим изоставена сграда. Намираме се в Лозенец и ще звъним на Момо. Това е Вики с мене, позната ви от предния клип. И
Ще се видим по-късно, когато намерим нужната локация. Вие не забравяйте да се абонирате, да натиснете камък, да дадете лайк на това видео. Ако искате още такива ключи, напишете отдолу хаштаг МОМО и стискате палци да не се случи нещо кофти. Съжалявам, че качеството е такова, ама няма как вечер е. Какво е МОМО? Всъщност МОМО е една кукла на жена, която всъщност е с крака на пиле. Ще видите снимка тук, доста е крипи. Между другото, обаче всъщност има един телефонен номер, който е една кукла на жена, която всъщност е с крака на пиле. Ще видите снимка тук, доста е крипи. Между другото, обаче всъщност има един телефонен номер, който когато му пишеш, тя ти отговаря, праща ти клипчета, звънни ти, казва ти неща, които само ти знаеш за самия себе си. Изобщо положението е много крипи, се говорят, че ще се случи нещо лошо или тя ще дойде и ще те килне. Вики? Айде, Еми, това е мястото. Хора, влизаме. Ключи, дай да се снимаме от предната камера, да че наистина влизаме, дръж. И така влизаме, чай се обърнем да видим сградата. Ето. Влизаме вътре да видим какво става с МОМО, ще се видим вътре. Да, ще отворя. Добре, айде ще влизаме до тук, да не влизаме навътре. Има нож ли? Не го баря, ако има нож. Не, остави го. Това може някой нещо да направи престъпление с него. Айде. Да видим. Айде, влизаме. И чакаме, мамо, вие напишете в коментарите дали сте викали някакви духове и ви съветваме да не се обаждате на тази жена. Вижда, че вместо не на нас ти пишете. Да. Вместо не пишете на нас. И влизате в изоставени сгради опасно. Като цяло. Видяна. Човек. Космите ми. И тя го видя никакво уважение. Никакво уважение. Чакай. Ама ей. Тя наистина не е достъпна, бе. Какво да я напиша? Какво да я напиша? Йо, Какво да я напиша? Вижте хора, ние сме били там, вижте. 4 човека сме. Спря да пише. Ами това няма да го гледам. Дай не го въгледам. Дойде време да го спираме. Чинг-чинонг, джинонг. Чинг-чинг, чиконг. Чакай, превод. Няма ли?